Tétis. Аз мисля, че сме кукумици и в тази жига с колета, ама те да бягат са по-луди. Много тях направо не ги виждам. Нас не подухва вятъра, не. И да няма вятър, ти като се засилиш, сам си правиш. Ти като бягаш, едно бягаш, колко вятър ще духне. Едното колело спало, че за сегащата скорост беше завъл, видяли го? Ще се качи върху мене. Знаеш ли какво ще му направи? Че бая по-тежък от мене. Ма пърля е там в дерето. Ще ми отскубни за копчалките от педалите направо. Той било форстоп това, бе. Thank you, guys. Дай, Вано, ти си напред.
долу натискаш и в триатлонското колело. А, ме издуха я, зато и да не става в дъла.